Така, ето ги моите 3 приятелки тук. Тази с плитките просто очарователна. Тази с кадриците е съвсем различна, а тази правата е много удобна и красива. Много са яки. Ако търсите нещо различно, интересно, готино, посетете wigme.bg, за да намерите своят супер готин модел. Мисля, че по този начин с тези перуки доста готино и интересно се отделяте от този ежедневен свят, бих го нарекла, защо да не бъдем по-различни, артистични и да изразяваме себе си по такъв начин. Според мен е много яко и все пак човек е готино да разнообразява с визията си, за да може да се чувства и добре в кожата си. Така че и са на страхотни цени, може да посетите. Ако имате въпроси, които искате да ви обясня относно тях, пишете на мен в коментарите и на тях налично в Инстаграм.